Днес отправяме ведър, но изпълнен с много въпросителни поглед към чистак бърсак новата 2013 година. В прогнозирането на следващите 12 месеца ще ни помогнат колегите водещи Спас Кьосеф, Александър Гюзел Лашани и Камен Алипиев. Аплодисменти! Много години! Браво сме да видя. За много години. Ева да е мой случай. Ева да се поносим. Един новогодишен танц. Може да се изгарите в нашето прелестно студио. Така блъснахме се. За много години, пак да го кажем на съслушание. Съм много да и лядите. Да и лядите. Да и лядите. Така, нека започнем с оптимистичните прогнози за 2013, като например качването на данъци, такси, намаляване на пенсии и така нататък. Да къде отива този свят? Все хубави неща. Увеличава се и пенсионната възраст. Ти пенсия сигурно няма да доживееш така. Добре му го казвам! Защото докато стане време да се пенсионираш, пенсионната възраст е минимум 75 години. Ма на мен ми е все по-близо. Аз го виждам 85 години. Може и там някъде да бъде. Удари доста сериозно. Ясно. Та, в крайна сметка, окей, има ли някакви оптимистични неща все пак? Например, парното поевтиня. Порното ли? Ами аз не съм чул. Порното може и да е поевтиняло, но парното май още не е. Щеше да поевтинява с 10%, с 7%, ама не съм чул да е поевтиняло. Не, не. Не съм много сигурен. Спас ще каже, но Спас. Не съм го чул да чете такава новина. Ама я прочете. Не, не, има леко смъкване на парното. Лично аз мисля, че това да ни увеличават данъците и да оставаме с по-малко пари, всъщност е добре, защото така оценяваме истинските неща в живота. Ами да. Че оцеляваме. Да. Спас е напълно прав. Да. Много оптимистично, в кавички, нали? Казвам, започнахме. Започнахте парното, данъците. Нека да сетим за нещо по-хубаво. Трябваше да почне по някакъв начин просто. Нали, топло да започнем. Завидим. Топло, да. Ами прескочихме го този 21 декември. По стар стил 3 януари и това го прескочихме. Така ли? Да. Ние не вярвахме така, че бяхме против това. Ние бяхме края на света. Добре, че имахме позиция. Добре, че сме ние. Браво. Добре, Спас, ти като представител на новините, срещу които стоим, какви са темите, които ще се разискват? Вие защо стоите срещу нас? Да, вие всъщност защо стоите срещу нас? И ако ни няма нас, вие срещу кого ще стоите? Именно, затова те питаме срещу какво ще стоим тази година. Както и да е. Да. Кажете сега. Какво очакваме тази година? Да, кои са темите, които очакваме в развитие? Една от най-важните теми са изборите, всъщност. Българските граждани ще трябва да направят своя граждански избор. Да. Преди това има един референдум. Да, който ще се да, референдум, да, да, референдум. Рио де Жанейро, да. Идва в България. Аз не бих казала дано да се превърне в карнавал. Но какво? Добре, сериозно, какво ще се случи на този референдум? Според тебе, Шани? Подготвени ли сме, информирани ли сме? Според мен, като говорим сериозно, абсолютно неподготвени и неинформирани. Дезинформация пълна за референдум. Всеки сам ще трябва да прецени. Референдума ще гласуват, извинявай. Ще отидат да гласуват много по-малко хора, отколкото са се включили в подписката, за да има референдум. Така ми се струва. Не знам дали съм прав, но имам силно чувство такова, че... Ти имаш ли своя позиция за това? Като... Аз не мога да кажа, че съм специалист по ядрена енергетика. То май никой не е, т.е. много малко и въпросът хората. Беше поставен също така доста странно. Мисля, че... Малко сме хората. На всеки един от нас е ясно, че трябва да има в България ядрена енергетика, защото няма алтернатива в момента. Няма ли? В момента няма, да. Има ядрена енергетика, но няма друг вариант. Верно, че имат топлоелектроцентрали и разни такива фотоволтаици и всякакви други глупости. Обаче те са много по-малка част от произвежданата енергия. Аз не съм специалист по енергетика, не искам да приличам на професор Вучков и да се изказвам компетентно по всичко. Но ми се струва, че този... Ще заприличаш на 85 години. Да, някъде там. А в тази връзка ти ще вдигнеш и цените на таксито сега? Не. На същите цени ще бъдеш. На същите цени. Безплатно ще. Аз те търся. Но не мога да те намеря, се си с някой. Понеже започнахте с Спас. Да. Телефони? Да, извинявай. Понеже започнахте с Спас, какво предстои през тази година? Да. Със сигурност най-важното ще бъдат изборите. Но какво пък по-хубаво от това? Ето, всички ние можем да дадем, имаме право на избор, имаме право на глас и на референдума, и на изборите парламентарните. Какво по-хубаво от това? Да, точно. Очаква ли една чудесна година? И имаме право да мрънкаме само ако сме отишли и сме си упражнили правото на глас точно по време на изборите. Защото ние си мрънкаме непрекъснато. Не знам си колко години, непрекъснато.
непрекъснато сме недоволни, непрекъснато чакаме някой да ни оправи във всички смисли на тази дума. Това, да. А пък същевременно самите ние по никакъв начин не взимаме съдбата в свои ръце. Промиват ни мозъците непрекъснато, хората много лесно се ловят на всякакви мухоловки. И е крайно време да погледнат сериозно на нещата, да разберат, че бъдещето на тази държава и собственото им бъдеще и бъдещето на децата им зависи от самите тях, защото в крайна сметка това е смисъл на тези избори. Дано това се случи през 2013 година. Пляскайте! Пляскайте! Добре, да минем на глобално ниво. Да. Обама и господин Борисов си говориха 20 минути преди да извикат медиите при тях. За какво си говориха? Факт. Да, абсолютен факт. Да очакваме ли военни бази тук в България, американски? За съжаление, не са си говорили за това, за което ние двамата с Пас бихме си говорили с Обама, и това е баскетбол. Те не са си говорили за това със сигурност. Yeah. А пък Обама е фен на Чикаго Булс, защото е от Чикаго. Щяхме да намерим жестока обща тема и щяхме да си говорим преди медиите някъде около 65 минути. Бойко може да говори за тигрите там, нещо да направят. Да, Бистрица може да играят американски футбол скоро там. На времето Майкъл Джордан го питаха, знае ли кой е Роналдо, но не Кристиано Роналдо, предишният истински Роналдо, на една пресконференция в Париж. И той каза, не знам кой е. И те му викат, he is the best soccer player in the world. И отговор беше, I'm sorry, but I'm playing basketball. Така че аз играя баскетбол. Това е положението. В тази връзка един чалга певец има тук, който се казва Джордан. Питаха го, знаеш ли, че има такъв баскетболист? Той каза не. Не, той всъщност, Майкъл Джордан е взел името си от нашия фокус. Да, нашия фокус. Естествено, ние сме дали нещо на света. Не, наистина, трябва ли, можем ли да очакваме военни бази тук в България? За това ли строим толкова бързо магистрали? За това ли дюните в Несебър ги махаме? То има военни бази, те не са точно военни, но съвместни учения се провеждат там. Американски войници имаме на наша територия почти постоянно. Добре, да не гадаем за какво си говорили. Все пак сериозно, можем ли да очакваме тази година неприятни изненади от Сирия или от Северна Корея? Да се надяваме, че не, какво да кажем. От Корея вече имаш изненада. Имаш, да. Да. Още по-неприятна изненада. Може да има втора изненада. Все пак това беше от Южна Корея. Да, където не знаят, че по принцип... Не, какво идея. Добре. Какво да питаме? Искам да питам аз за така иначе тръгнахме да говорим за спорта. Какво мислите за идеята мачовете Евро 2000 да се играят в много държави? 2020, извинявай. За мен това е супер тъпотия. Господин Платини явно е решил да направи някакви грандиозни промени в световния футбол, които по никакъв начин няма да помогнат, защото в крайна сметка смисъл да се организира европейско първенство, една или две държави да го получат, това да помогне на развитието на инфраструктурата в държавата и много други такива неща, и се губи идентичността на тия европейски първенства. Кой домакин на това първенство? Не знам, а ние ще се класираме ли през 2014? През 2014 сигурно няма да се класираме, но е хубаво този процес, който започна с националния отбор, да продължи, защото се загубиха много точки. Да, верно, не се загубиха мачове. Обаче има много равенство в квалификациите. Групата е много затворена. Дано да успеем да се класираме, разбира се. Но самата квалификация, която започваше в тази компания, всички казваха, ние сме абсолютно обречени, никой няма да се класираме, нямаме шанс да стигнем дори до бараж. Сега изведнъж, както винаги в България, ние сме или много надолу забити в земята, или след това сме сигурни, че сме най-великите в света. Сега всички забравиха за това и си мислят, че Любо Пенев е магиосник. Обаче без да има развито първенство, без да има развита структура, без клубовете да са силни и да излизат добри местни играчи, за какъв национален отбор говорим. Това е един дълъг процес, който трябва да продължи и просто Любо Пенев трябва да го бъде оставен. Ако да се класираме, със сигурност ще има много награди, защото в България, когато някой си свърши работа, тогава има много награди. Тогава ще има много награди. Да, дай Боже, пожелаваме им го, нека да обърнем обаче. Ще има нещо като Златни Орфей. Да, игнорираме. Да. Ти интересуваш се от футбол и от такива неща, от спорт като цяло? Не толкова. От футбол по-аматьорски спорадично, но аз трябва да хвана топката тук от кедъра и да си говорим от футбол към култура. Ами, примерно по време на... Чакай малко, към Бон Джови, идва Роджер Уотърс. И аз това казвам. Роджер Уотърс. Веднага атакува пак. Лидера, дай топката. 1989 година, The Wall. Това е епохално събитие в историята. Това ли ще е музикално събитие? Това е събитие на годината, наистина. На демокрацията със сигурност. На демокрацията, да. Добре, той декора му е толкова голям, че аз не знам как ще го побере на нашия все пак сравнително малък стадион.
може би ще остане от сцената малко място отпред и той просто като в пиано бар ще бъде тук на участие. Аз си заключвам остатък. Толкова добри професионалисти, че със сигурност ще намерят начин да се разположи декора. Това ние не трябва да се грижим за това. Но ако си говорим за спорт и културни събития, ето през миналата година Олимпиадата в Лондон беше един страхотен пример за това как могат да съчетаят спорт и културни събития. Защото по времето на самата Олимпиада в Лондон се провеждаше културна олимпиада. Завиждам благородно на всички, които са успели да бъдат там всъщност, и да видят. Това е събитие, което съпътства всичките олимпийски игри. Не само в Лондон, но навсякъде по време на олимпийските игри има културна олимпиада, която е изключително съпътстващо събитие и може да видиш страхотни неща. А освен това в Лондон имахме такова откриване и такова закриване на олимпийските игри, които също бяха културни събития с много сериозно значение. Феноменално беше, да. Самото откриване е направено от Дани Бойл е нещо като неговите филмови шедьори. Мисля, че надмина всички очаквания. Можем ли да направим нещо подобно в България? Дай Боже, не знам, няма да е скоро, но се надяваме, че все някой ден ще успеем. Ти си до 85 години. Да. Кои новини очаквате да... Коя новина искаш да пресъздадеш ти, уважаеми Спас, за да може да застане срещу нас? Всъщност за мен събитието в световен мащаб за миналата година беше скока на Баумгартнер. Mm-hmm. И... Yes. Този човек показа, че има смисъл в безсмислените неща. И то в момент, в който хората като че ли вече не очакват. Yeah. Как македонците трябва да реагират, за да надминат това? Откъде македонците? Се надявам, че някой българин, защо не всички, ще повторим скока на Баумгартнер, само че в обратна посока със същата скорост. Нагоре! Към Луната! Може и към Марс! Марс е колонизирана вече от САЩ. Там трябва да питаме. И от македонците. Да, какво си пожелаваш през 2013-та? Да видиш като събитие? Ами, тъй като говорим за културни събития, все пак, ми се ще в 2013 да продължи тази тенденция, нека аз да бъда малко сериозна, но така е наистина. Тази тенденция е един спектакъл, един концерт, да бъде събитие. Събитие, за което хората се подготвят, отиват, търсят билети. Билети няма. Взимат на черно. Взимат на черно или намират по някакъв начин. Подготвят, обсъждат преди това, помежду си обсъждаме. Сега ще отидем да гледаме Хамлет или друг спектакъл. Също или Бон Джови. Не е ли отдавна вече така? Така е. И се надявам това страхотно да се запази. Действително, усещането за събитие, когато отиваш на концерт или на театър или на изложба. А не просто така, отивам да ги видя някакви, дето там ще ми играят. Между другото, видях, че от сега се продават билети за Камен Донев. Той да не би да вече надминал успеха на Лили Иванова и Веско Маринов, защото той според мен отдавна го надминал, много защото той да няма спектакъл в взема на НДК, който да не е продаден изцяло. Не е ли Светлина автор? И е супер готино. Верно е, че той на практика хората ходят да го гледат предимно, защото това, което той прави е смешно. Но много е хубаво да се гледа внимателно какво говори. Текстове, не е какво само говори, смешно. Той прави смешно, да. Да, да, да. И не е само за Камен Донев това. За Хамлет в момента. Имаме светлина, т.е. Отдавна имаме светлина. Винаги има някаква светлинка. Добре, господин Липев, коя е новината, която искате да пресъздадете през вашата трибуна? Ами, спортен аспект. Новината, която искам да пресъздам е да видя Григор Димитров минимум на четвърт финал на някои турнирите на големия шлем, някои от четирите големи. Да му честитиме, той е наистина е на финал. Да, играе в 6 часа сутринта финал срещу Енди Мъри. И другото нещо, което искам да видя, да кажем, националният ни отбор по волейбол да играе финал на Европейското първенство, което е през септември. От твоята уста, Божието си! Дано! Дано! Да. Какво събитие бих искала да отразя културно? Ми се иска да отразя такова събитие, както примерно Виенската филхармония прави не само новогодишни концерти, но и посредата на лятото има един огромен концерт, на който отиват не само много добре облечени хора с скъпи билети, но и туристи, които са насядали по хълмовете отстрани и гледат това събитие и са отишли там специално за него. Да. Добре, дано, пожелано и благодарим ви много. Наистина времето ни притиска. 2013 година те първа започва, но така изтече обаче нашето време. Да, който говорил, говорил, кака се ожени. Браво. Благодарим за прогнозите на нашите гости Спас, Йосеф и Шани, както и на Калена Липиев.